Започват ли ефективни протестни действия личните лекари в Варна във връзка с предстоящите промени в здравната система у нас след 1 април? Вчера беше заседанието. Днес при нас е доктор Светлин Митев, който е председател на районната колегия на общопрактикуващите лекари във Варна и секретар на местната организация на Българския лекарски съюз. Добро ли е това утро? Утрото е добро. Утрото е добро, слънчево, приятно. Излизате ли на протестни действия? Да, категорично. От кога? От 31. 31, това е утрешния ден, в четвъртък. Да. В какво, да кажем, ще се... Какво ще стане? Ще излезете от кабинетите, заключвате ги? Да, ще затворим кабинетите си. Ще има указания на вратите. Няколко дежурни кабинета в областта ще работят. За острите случаи. Със сигурност нашите зрители в момента, като ви слушат, са доста притеснени от това. Вие още, между другото, последния път, когато гостувахте в утро в нашия град, казахте, че ще има проблеми. Какво стана? Ще има, защото виждаме липсата на чуваемост. Виждаме как имаме министър, който прави реформи, без един път да се е срещал с нас. Един път. Множество твърдения и така намеси в нашата работа чрез определени документи показват всъщност проблемите. Разминаването. Не може да става реформа без да искат нашето мнение. Някакси не сме участници в тази реформа. Виждаме проблемите, пишем писма, за всяка една наредба даваме становища. Все едно не сме ги пратили. Едва сега, преди няколко дена, след като започнаха протести, виждаме, че са прочели нещо и са въвели в корекция конкретни текстове. Преди това нищо. Нищо. Добре, какъв е точно проблема? Нашите зрители сигурно и това се питат. Какъв е проблема? Какво искате вие? Искаме по-разумни правила, по-смислени. Някакси трябва да бъдат по-рационални. Прекалено много натварят с администриране. Прекалено много имат така виждания за наши дейности, които не са присъщо медицински, които ги въвеждат чрез наредби. Противно на това излизат и твърдят, ето вчера чух, че била намалявала бумащината. Ние много добре виждаме, примерно в наредбата за достъпа, как се увеличава бумащината, как се повишават ангажиментите ни. Един пациент трябва да поставя по няколко подписа на амбулаторния лист, сега според новите изисквания. Ние трябва да го следим за много неща, не само да го лекуваме. Всъщност ние следим много работи. Когато се започне с един преглед, освен чисто медицинската част, следим кодове, следим брой таблетки, дни, дати, изпълнение на конкретни там рецепти, определени изследвания. Сега трябва да следим за цени на лекарствата, да ги проследяваме всичките, да уведомяваме той да се подписва, което всъщност би трябвало да става в аптеката. Трябва допълнително да пишем иска в искането си за консултация, мотиви и други неща, с които да искаме и конкретни дейности от страна на СИМП. Това нещо също трябва допълнително да се изпълнява. Пишем направление за болница, трябва да прилагаме амбулаторен лист, в който трябва да пишем защо всъщност се хоспитира, какви са така, нашите опити, как не е постигнато целта в доболнична помощ. То огромният процент от хоспитализираните пациенти не е по воля на общо практикуващ лекар. Те идват, защото са прегледани от други лекари. И трябва да се търсят всички тези причини да се описват и този амбулаторен да се прилага към направлението за хоспитализация. Това са увеличение на времето за обработка и бумащината и така нататък. Пак има подпис да получи, да не получи администрирането по отношение на здравно неосигурените. Държавата абсолютно се откачила от този ангажимент. И сега обикновено в нашите кабинети неосигурените почват да губят времето, да искат да питат, да се правят, че не знаят, търсим какви са точно тяхните задължения, кой до кой месец, как се внасят вноски. Той е един сложен път с декларации, ходене. Искане, той не се въвежда в една системата, трябва да се обясни какво се прави, тя не работи добре системата на НОИ. Идва със закъснение информацията в касата, ние обаче искаме да проведем нещата бързо и така нататък. И само ние сме ощетени от тези здравно неосигурени.
По-нататък сега се свъвежда на подписа. Декларации, в които те трябва да подпишат съгласни ли са да се дадат там пръстови отпечатък или автентификатор. Да. И да се подпише, ако желая, ако не желая да се носи това нещо. Да закупим устройство, да обясняваме, да ви въвеждаме защо ставате. Някакси институциите, до следна страна са информационните табла, които се увеличиха даже. Ангажименти да уведомяваме за обеми на прегледи, съдържание и така нататък. Около 10 работи трябва да уведомяваме на видно място. Всичко това, какво е? Реформата на къде върви? В Германия, например, има каси, които не се разпечатат толкова с хартия. Щом отидат с тяхната електронна карта, става... приема се, че всъщност това е подпис на пациента и става едно бърз обмен на информация, има електронна рецепта, няма бумаги и съхраняват досиетата в електронен вид. Това е, хората също имат там писмена дейност, също имат бумащина, но търсят решение. При нас няма такова нещо, увеличава се бумащината. Това е всъщност най-големия проблем. Добре, вие трябва да се занимавате сега с тези неща. Къде остава здравеопазването? Здравеопазването... Не знам къде остава. С тези бумаги. То само това да беше. И хронометрирането. Аз специално за пръстовен идентификатор така съм... Ние не искаме да бъде толкова по този начин сложния, но не, че не сме за идентификацията. В Испания, в Австрия, в Англия, примерно, вървят с едни малки пластики. Това са тяхните електронни карти. Това е идентификатора. Нещо измислено отдавна. Даже имаше и пилотни проекти. Работиха. В Сливница завърши успешно. И електронната рецепта. Защо не ги въведаха? Какви са тези опити? Какви са тези? Всяко правителство има свои нови така виждания. Предното усвоило ни пари за проекти. Някакси те остават в миналото. Още от при 12 години имаше Реми Софт. Беше задължен да изгради информационната система. Още нямаме единна информационна система. Това всичкото затормозява нас. Пише много повече, справките са на много посоки. И всъщност пациента върви по един много сложен път. Той не е опростен. Много неща могат да се свършат в първичната помощ, но пациентът е натварен поради различни нормативни такива решения, които са продукт не точно на рационално мислене, а на лобиско. В крайна сметка той не го осъзнава, но обществото реформа... харчи повече, отколкото би трябвало. С тази реформа по-сложен ли става? По-сложен ли става пътя на пациента? Трябва да видим новото решение, но винаги върви към по-сложно. Добре, а колко човека се събрахте вчера? Колко общо практикуващи лекари? Вчера над 150 човека. Над 150. Човека. Всички ли са единни в това мнение? Абсолютно единни бяха. Какво е те, настроението? Те всъщност и други можеха да отобариха се, че са възпрепятствани така натък, но подкрепят реформата. Подкрепяте протеста. Да, не, реформата всички я подкрепят. Всички я подкрепят, да. Но не в този вид. Да, тя трябва да се развива. Ние сме за реформа. Ние не пречим на останалите лекари. Ние не искаме нещо по-лошо за другите. Искаме подобрения. Искаме да бъдем чути, да знаят от управляващите, че има проблеми. Защото последните сигнали, които виждаме, последните изказвания на наш министър, заместник министър, това са все едно... Няма проблем. Достатъчно било преговарено. Можело без общо практикуващи. Да, може да това е нещо, това, което каза Москва. В цяла Европа е с общо практикуващи лекари. Това е доказана система. 36 милиона прегледа. Кой ще ги извърши? Как? Ако не са общо практикуващи лекари? Това са обработки на документи. Деца, инфекциозни заболявания, случаи първични. Те не ходят всички болници при специалисти. Ударил се, обелил се коляното. Това е помощ. Даваш съвет. Как ще станат всички тези неща? Кой? И системата е доказана. При 36 милиона прегледа, колко е цената? Нали? Как? Ние сме по-евтини за държавата. Всъщност, реално плащат 180 милиона, 185 сме изразходвали миналата година. От 3 милиарда и половина бюджет за здравеопазване, както казва премиера. Добре, между другото той премиера каза да сте по-скромни в исканията си. За кое? В исканията си към... Значи ние искаме да бъдат подобрени условията, да започнат преговор, да кажат елате, дайте да видим кои са проблемите. Имаш... Да има група, която да намали, примерно, тези сложни условия, да намали администрирането
Има едни промени там в наредбите, в 39-та, в наредбата за достъпа, там за броя прегледи, за артериална хипертония. Искаме да започнат мерки за здравно несигурените лица. Това е някакъв съществен искане. Що се касае за заплащането, те са си приели здравна стратегия, управляващите. До 2020 година. Би трябвало да се удвои бюджета, не трябва да има стъпки всяка година. Да се спазва това, което са се разписали. Нещо съществено нескромно да чухте, тук. Ами то общо взето, като че ли мнението е, че протестирате за пари, така се опитват поне да наложат. Еми те така внушават. Mm-hmm. Ето като става дума за пари, наистина то си е важен фактор. Не искаме да се спазват това, което всъщност са се заложили, което са препоръки от Световната банка. Добре, в понеделник бяха 4 протестиращите области. Мисля, че вчера станаха 6 още. Днеска са повече от 10. Утре са цялата страна. Други ден продължаваме. До кога? Твърди ли сте в... Аз трудно мога да кажа до кога, но в залата бяха твърди. Даже мислиха за неподписване на анексите си, които са индивидуални, всъщност договори с касата. Това кога ще се реши? Те първо трябва да видим решението. То още не е излязло в Държавен вестник. Когато излезе, трябва да го прочетем. После някакъв средата на април, вероятно, ще се изготвят типови договори за анекси. Не знам какво стане. То куп неща никой не ги е видял. Не знам дали така е редно. Да излезе в четвъртък, в петък започва да действа. Това как ви се струва? Къде го има? Това докараха нашите управляващи, въпреки че ги предупреждавахме. Големият проблем настъпи с неспособността им да създадат своите наредби миналата година своевременно, въпреки че почнаха от лятото. И всъщност, чрез закона за бюджета изместиха рамковия договор от април. И тук стана кашата, защото цикличността при нас е за много дейности. За диспансерното наблюдение, примерно, ние трябва да следим определени дейности. А те въвеждат от 1 април други ангажименти. И как ще стане, като бюджетната година от януари, цикличността от януари, пък новите дейности от април. И няма указания, няма нищо. Това стресира. Това определено и пречи на вас, на вашата работа със сигурност. Разбира се. Добре, какво да очакват хората всъщност от утре? Какво трябва да знаят? Трябва да знаят, че имат един сложен път на движение и една система, която би могла да се подобри и че ни държим на това по-доброто развитие на системата. Но, за съжаление, липсата на чуваемост доведе до там, че използваме този метод, граждански метод на реакция, за да можем да привлечем вниманието. Колкото по-скоро приключи, толкова по-добре за всички. Какво? За сега обаче управляващите се не схващат за какво става дума. Да, какво са преговорите. А в самото общество, какво очаквате? Да ви подкрепят, да не ви подкрепят? Обществото ни винаги е нацепено на различни мнения за всяко нещо. Така че ще има такива, които не подкрепят. В нашите кабинети видяхме много пациенти, които са с нас. Но в крайна сметка ние го правим заради тях. Дали го разбират? Не. Пациента се гледа конкретни, точни свои тесни интереси, но ако се приемат нашите предложения, ще бъдат по-добре обслужвани. Добре, утре, ако някой човек отиде на контролен преглед утре при личен лекар... Утре няма смисъл. Няма смисъл. Ще са затворени кабинетите. Някакви спешни случаи, те си отиват при спешното. Ще прочитат, че има спешни случаи. Специално за Варна ще има няколко кабинета. Със сигурност ще работят тези в ДКЦ Владислава и на центъра в Света Ана. А пък останалите колеги, сега те първо ще обмислим кои са другите за проваря, за спрухо. Между другото, това изглежда като някакво разделение между вас и спешната помощ. Университетските болници също не ви подкрепят. Университетските болници имат свои условия. Те са за реформата, както върви. Ние също сме за тази реформа. И ми не подкрепят, но те много нямаме допирни точки в случая в този протест с тях. Спешната помощ се оплакват, че тяхната... Не цялата. Има един там лидер тяхен, който колко е лидер, но твърди неща, които не се споделят от всички тях. Ние на практика сме за облегчени условия, които и тях ще облегчат. Ето, имаше един проблем с дежурните кабинети в предходната наредба, т.е. предходния проект за наредбата за
пакетите, беше разписано само да сключим договор с дежурен кабинет или с филиал център. Всъщност не искаме да нямаме общо с тези 24-часови ангажименти, но сме реалисти и разбираме, че това не може да се стане тук така. Първо, ние сме най-близко до пациента и той така или иначе ще натърси. Той не търси. 17 години се познаваме с тези хора много добре. Ние остаряваме заедно с тях. Те са нашето семейство. Затова нашата помощ е най-така точна и добра за тях. Но ангажиментът наистина тежи. Държавата осигурява 11 стотинки за дежурство, но те идват в някои случаи недостатъчни, където не са групирани много лекари. И това е проблем. И те въвеждат отпадането на 24-часов ангажимент, но колегите, когато решиха да сключат договори с филиален центърите, се оказа всъщност, че на много места не са окомплектовани тези филиали с лекари. Нямат там държават възрастни фелшери, просто на места са несъстоятелност. Или отказват, или искат някаква много висока цена. Тоест, правителството опитало да направи реформа, да направи облегчение, обаче не го изпипало. Трябваше да застави тези хора, да наистина да сключат при определени цени, да осигури кадри и тогава да въведе мярката. И то в последната редакция се вслуша в тези проблеми, които им писаме. То преди няколко дена, онзи ден излезе тази наредба. Та възстанови текста, колкото нали, да е неудобен, в крайна сметка ще даде възможност в някои селища да могат да сключат договор. Ето Дългопол, примерно, няма как да сключат договор. Трябва индивидуално да осигуряват денощния ангажимент, защото там няма как да се формира дежурен кабинет. И нито пък филиала може да сключи с тях договор. Това са неща, които трябва да бъдат отмислени. Но те биха могли да се решат, ако бяха говорили с нас. А чиновниците седят си в кабинетите, пускат и не правила, пускат за обществено обсъждане, не обръщат внимание на обсъждането и си ги прокарат държавен вестник. И не трябва да спазваме. Какво е настроението в цялата страна? Единни ли сте в тези съмнения? Ами настроението е така, как да кажа, бойко. Значи много голямо подкрепа от страна колегите. Значи в цялата страна, във всички области на 31-ви наистина ще спрат да работят. Добре. Доктор Митев, имахме въпрос от зрител вчера, който не е свързан с тези неща, но тъй като времето ни вече приключва и трябва да ви го зададем. Защо личните лекари не организират периодични профилактични прегледи на своите пациенти? Напротив, те са постоянни тези прегледи. Те са целогодишни. Личните лекари са заинтересовани да проведат профилактични прегледи. По сега действащите нормативи може да се извършат по всяко време. Никога не е отказвал общо практикуващ профилактика на пациента. Ангажимент е колко на лекаря, толкова е на пациента. Даже в Закона за здравето записана глоба. Но той е кух текст, никой не ги глобява. Затова, че не се явяват на годишни прегледи. Да. Просто няма как да му бъде отказано. Само да поиска. То покрива се това от здравната каса или не? В определен обем. Доста сериозен. Това са цялостен пилет, определени изследвания по възрастови групи. В крайна сметка, вие няма как да принудите хората да идват при вас. Ние сме заинтересовани да идват, да. Но те не идват. Mm-hmm. А и държавата не е предвидила парите за цялото население. Предвидила за малко по-малко от половината. По-малко? Да, в обемите си, като ви разчитите им, да. Това е още една недомислица, май. То да не влизаме в детайли. Да не влизаме в детайли. Да, ами добре, доктор Митев, значи започват протестите, не се знае до кога, докато има някакво решение на въпроса, нали така? Да. Оптимист ли сте? Ами смятам, че политиците ще бъдат разумни, управляващите ще се слушат. Все пак са доктори. Ще започнем да уточняваме деталите и нещата ще приключат благоприятно. Да се надяваме да е скоро, за да не страдат пациентите от това нещо. И аз. Добре, благодаря ви още веднъж за това гостуване. Благодаря.